Аз съм Ваня Токова и съм регионален мениджър на Viva Credit от 2011 година. В компанията съм от самото й създаване, като през годините на своето кариерно развитие срещнах човечност и разбиране, подкрепа и силна мотивация да се уча, да раста и да се доказвам. Моята мисия като мениджър в търговска структура е да вдъхновявам и да мотивирам екипите, с които работя, да постигат върхови резултати. Вярвам, че успехът идва, когато се грижим един за друг и подхождаме различно, за да отговорим на нуждите на нашите клиенти. Защо клиентите избират Viva Credit? Знам, че клиентите ни избират заради личното отношение. Нашата подкрепа и бързина на обслужване са ключово важни за тях. Стремим се да бъдем до нашите клиенти и когато преследват мечтите си, и когато са в затруднение. Клиентите ни са с нас, защото разбираме техните реални проблеми и нужди. Ние подхождаме с търпение към всеки и правим финансовите услуги достъпни и разбираеми. Това, което мен лично ме мотивира, е възможността да помагам и да се развивам. Харесва ми, когато клиентите ни споделят, че сме най-надежният им финансов партньор. Това е огромно доверие, за което трябва отговорно да се работи всеки ден. Защо колегите избират да работят в Viva Credit? Денят ни протича с работа в екип, привързаност и подкрепа, която си оказваме. Тук всеки може да расте професионално и да се чувства ценен със своите знания и умения, и когато има нужда от съвет, да знае, че ще намери протегната ръка. Хората ни са с нас, защото сме справедливи и коректни в оценката на приноса на всеки за успехите на компанията. Това неминуемо им дава сигурност и увереност в постигнатото. Viva Credit променя живота на истинските хора.